Трябва ли Георги Иванов да даде мандат? За нас и за европейските институции, да. Това е по конституцията на, и на Република Македония, но по законите. Този, който има мнозинство в парламента и е събрал мнозинството от подписите на парламентаристите, да получи мандата и да излъчи правителство. Но разбира се, тук е въпросът за провокациите, както пак казвам, и от двете страни. Те не трябва да бъдат допускани и трябва да има гаранции, че няма амбиции към нито федерализиране на Македония, нито въвеждане на двуезичност. Как ще коментирате това, че Федерика Могерини призова Георги Иванов да връчи мандата, а той все още не го е направил, на Зоран Заев? Знаеме, че Георги Иванов е от партията на ВМРО-ДПМН, а ВМРО-ДПМН с най-много депутати в парламента смята, че те трябва да сформират правителство, но поради това, че албанските партии не пожелаха да подновят коалицията. Между другото, нека да не забравяме, че ВМРО-ДПМН беше 10 години в коалиция с албанските партии, с ДУИ, и имаха правителство вече два мандата на господин Груевски. Сега те са решили да бъдат в коалиция с СДСМ и имат мнозинство от 61 подписа и депутати, така че според законите би трябвало и Георги Иванов да връчи мандата на тези, които имат тези 61 подписа или над 61 подписа. Има ли още шанс Македония да стане член на Европейския съюз предвид последните събития в страната? Македония, както всички страни от Западните Балкани, ще станат един ден член на Европейския съюз. Това не трябва да бъде поставено по никакъв начин под съмнение. Ангажимента на Европейския съюз към Западните Балкани е неотменим.